Ами първо искам да кажа честита победа на Пламен Христо, старши треньора на Черно море. Струва ми се, че беше лесен матч, но обичаме понякога сами да се затрудняваме, не знам защо. Така, значи това е матч без кой знае какви волейболни достоинства. Със сигурност. Труден за мотивация. Да, допуснахме грешки, не играхме, но самия матч, който потече тегло, как би казал, без настроение от наша страна. И какво да кажа, един посредствен матч за мен. Ако не бъркам, имаме друго домакинство, т.е. две поредни домакинства, нали? Да, в неделя играем с Пирин Разлог на 3 март. Вие за кой матч мислехте повече през тази седмицата? За Пирин или за Хебър? И матч за матч мислим, разбира се, че и за двата. С този матч стои в осмицата. Оттам нататък вече как ще се развият нещата, докъде ще стигнем. Че 6-то място го изпускахме, ако мога да станем. Седми ще бъде добре, ако не можем здраве. Мястото, на което сме в момента, отговаря ли на нашите възможности, играта на отбора? Осмото ли? Да. Ми, как да кажа, като игра можем повече. Лично аз съм разочарован от това 8-то място, но да отиде по-напред, за да може да се реализират момчета и въобще целият отбор на Черно море. След този матч с Пирин идват два много тежки двубоя. Ами, да, и с Разлог също няма да е лесен матч, със сигурност. Ще се пробваме и с Дея, с Лукол, но те са класни отбори, така че ще бъде трудно. Ако в къща се получи нещо, ще бъде добре. Навънка също няма да се отказваме. Последен въпрос, кога ще видим така истински усмихнат от това, което се случва в отбора и което си постигнал? Като почнем да играем добър волейбол. Благодаря ти.